Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт. Преди да започнем, ако искате още на тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да не забравяйте, че може да използвате промокодовете ми HEX22 и HEXPC22 за отстъпки в OZON.BG. И разбира се, ако се нуждаете от ефтини игри, може да пазарувате от G2A, като линк към техния сайт ще откриете долу в описанието. И още нещо преди да започнем с епизода, искам да благодаря на днешните партньори, а именно... Така, в днешното видео всичко ще бъде нормално, но не и рецептите. Точно така, крафтингът ще бъде объркан. World of Warships. Играта, в която вие сте гигантски кораби и се пукате на куче, като получавате бонуси, ако поканите и ваши приятели. А най-големият ви приятел ще бъде линкът, който ще бъде оставен долу в описанието. Защото благодарение на него ще получите 200 дублона, 2 кораба, Saint Louis и премиум шоп... и Emden. Също така, получавате 20 огнени камуфлажа, 2,5 милиона кредита и 7 дни от премиум акаунт, които са адски важни и трябва да си ги профукате възможно най-бързо, защото в тия игри това е най-важното нещо, което може да имате. Буквално получавате буст до небето, така че не го изпускайте, ако изтеглите играта. Пак казвам, напълно безплатно е, ако влезете през линка от описанието, получавате всички тези награди. И освен това, ако вие вече допълнително покажете ваш приятел, той може да получи още награди. Така. Да видим, да речеме, от дървото ще получим всичко, но не и дърво. Имаме проблем. Аз как мога да си направя крафтинг тейбъл, моля? Аз затвор ли ще правя? От дървото излиза желязо. И по-точно желязна ограда, окей. Имаме проблем. От това ще получа ли нещо? Защо ме пусна в сняг? О, гледайте са. Толкова мен има само сняг и лед. Направо невероятно. Аз са къде да намеря другаде друго дърво? Ох, майко. Ох, най-накрая. Успях да открия друг байом, който е сламп. Така. Да видим сега дали от това дърво ще успея да направя нещо. О, не! Pleasure plate! Сериозно! Аз мисля, че днес няма да мога да си направя дори една кирка. Да не говорим за нещо повече. Я да видим. Стъкло! Черно стъкло! Добре, нека помислим. Какъв друг материал може да се вземе от повърхността и да се прави крафтинг с него? Всъщност то не мога да кажа, че ще става за крафтинг, тъй като рецептите са побъркани. Виждам, че има пясък тук. Така че нека вземем 4 пясък и да се надяваме, че той ще бъде нашият златен предмет. Или по-точно блок. Да видим. Ноуп. Няма пясък за нас. Няма, и пясъкът не работи. Много странно. Водната лилия, абсурд. Някое цвете? Кварцови стълби? Моля? Еха! Това е много на оферта. Червено цвете. Добре, може би ти. Ти ли ще бъдеш нашият спасител, за да си направим крафтинг? Има и жълто. Така. Да проверим. Стъкло? Магма блок? Окей, супер. Магма блок. Но не и крафтинг. Ами ако сложа 4 цветенца... Не, няма рецепта. Ех, да му се не види. Това е сериозен проблем. Аз вече огладнявам. И там видях кравички, така че ще отида да ги убия. Бяло цвете. Сива боя. Сериозно. Аз съм алигатор. Дебна. Изкачам от засада. 3 дни шибане. Жолата за жалост нямаше също рецепта. Да убия и тези кокошленца. Така, с пръчките? Не, няма и с пръчките. Може би ако взема още някоя пръчка,
Само да дошибам кравата. Пенке, стой мирна, бе! Кожа! Няма нищо с кожата! Ами с две кожа? Семена? Няма нищо и с тях. Положението е трагично вече. Идеите ми се изчерпват, а не виждам други... О! Овце! Може би те ще бъдат нашето спасение. Нека проверим. Преди това обаче, тук видях тръстика. И имам някаква надежда, защото по принцип тя е крафтинг. Пръчка. Добре. Супер. Ще направя 4 пръчки. И с тях няма да направя нищо. Ама то... Ох. Мога да убия... Една сепия. Защото знам, че те пускат... мастило и от него има крафтинг по принцип. Мале, той как се разпръцка. Стой мирна. Ела. Няма да те нараня. Малко. Умри, бе. А така. Моля. Чак ми падна слушалката. Това ли се бях досетил? Така. О, мамо. Добре. Кръговрат. Интересно. По принцип от това трябва да излиза хляб, а не мастило. Всъщност от тук мога да читвам и да гледам за кое какво ми трябва. Охо, чакълче. Ела тука. Ама с него пък не ми е интересно. По-добре да не читвам. Няма нищо. Това ще бъде най-болезненият епизод в живота ми. Крипър, с бяла вълна ще получим нищо. Трябва ми още едно бяла вълна, за да направя килимче. Ела тука, ела, ела. Така. Зомби? Не. Не, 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 ти се разкари от мен. Качвам се тук горе. Бяла боя. И от нея нищо. Чудно. Ай, сега си брал лайката. Ими аз смятам да остана тук, докато не изгрее слънце. А това като гледам няма да стане много скоро. То се съмна вече. Най-после. Слайм! Нови рецепти. Шибат ме! Не, аз ще те победя, не ти мен. Не ми скачай. Чули мене ми? Мале как му удари. Бах ти, дебеля. А ти във вода си уязвим, добре. Мале, това бог знае колко кръв има сега. Ще умря. Умря бащаткото. Ама вие слаймчета ще дадете ли? Аха, тия бебета да дават само. Чайте да ги... Пронизаме. Ако няма рецепта с слаймчето, направо не знам. Няма рецепта с слаймчето. Невероятно. Просто невероятно. Добре, на нас единствен вариант остава да намерим село. И там да има крафтинг тейбъл, ама... Докато го намеря... То ще мине и замине. Защото аз вече наистина не се зрещам какви други блокове бих могъл да взема. Синьо цвете, не знам дали го пробвах, май да. А не, не съм. Топа няма нищо с него. Ах да ти се не види. Чайте да ям. Късмет. Ужасен обаче. Грухита, здравейте, чайте да ви убия, че... Храната ми свършва. Той е тука, бе. Пчелички. Охо, ти беше по-угоено прасенце. Браво, браво. О, село! Най-после. Така. Ами, ако и тук вече нищо не направим, не знам. Направо мисля да се удавя във водата. What? Много странно дъно.
Здравейте, кравички, здравейте, вилиджери! О, здравей, котенце! Така, ами да започнем да влизаме по къщите и да видим дали ще успеем да открием крафтинг, защото май съм падал на село без крафтинг, не съм сигурен. Ето в тази трябва да има. О! Има даже и библиотека! И нищо друго. Ами в тази тук. Ехо, това е плевнята. Окей. Няма. Мале, какви бедни вилиджери само. Безобразие. Стига да е, един крафтинг няма. Аз съм в шок. Печка. Печка! Защо ми е печка? Искам крафтинг! Надеждата умира последна. И умря! Еми, ето ви доказателство. Село без крафтинг. Мисля, че след толкова дълго търсене, чувството просто е невероятно. Не мога да го опиша. Този библиотекара вътре си прелиства страниците. Ай! Виждам тикви на хоризонта! Нов влог, най-после! Я да видим. Ако не, ще си я сложа просто на главата. Бум! Уху! Добре, тук ударихме джакпота. Просто, невероятно. Най-после! Така, веднага се заем с задачата да пая камъни и да видят дали ще успеят да изкопча нещо от тях. Проблема е, че нямам крафтинг тейбъл. И малко ме опасява да има рецепта с камък само. О, кирката ми е безполезна. Миличката. Чакайте. До сега бях в това село или това е ново село? А? Ново... What the? Буквално точно от другата страна имаше село. Добре. Може би съдбата ми се усмихва. Или само аз така си мисля. Сега ще разберем. Чакай, чакай. Тези не искам да знам какво ще правят двамата. Здравейте. Крафтинг. Крафтинг. Искам крафтинг. Веднага. Ако не, ще ви убия пазача. Оле, да видях ендермен, това не ми харесва. Този ще го събудя от сън, казвам ви. След малко ще им чупя селото. Така. Защо няма крафтинг? Мали, тези живеят в палат. Холи, моли. Добре. Някакъв крафтинг. Моля. Няма. Това е несериозно. Напълно несериозно. Поне хляб имаме. Трия си играта. Не знам какво. Оп! Това от уния лошите, нали? О, не, паяц. Разкари се от мен. Каква е тази рандъм структура във въздуха? Това е все едно игра Minecraft през 2007. Какво е това за бога? Сега 100% го охраняват, о да. Не. Направо се умитам от тук. Аз не знам как ще мога да премина без щит и без да се бия. Я да чекнам тук какво има само. Да хвърля един поглед. Дали няма да има някоя руда. Има това, ама то колко ще ми свърши работа. Един бог знае. Не знам вие какво мислите по въпроса, но аз мисля, че днес просто не е било писано май. О, това там изглежда яко. Уии! Открихме айсберга, в който Титаник се е разбил. Топ направо. А, село? Добре. Последен опит правя. Ако не е в ледената вода и да ме няма. Тук дори май няма вилиджери. Сега ще се окаже, че това е необитаемо, нали? А, обитаемо е. Сняк, моля.
книга. Трябвала ми е тази книга. Бой! Бой! Мале, той ми изкара къла. Кирката не вкарваше ли повече? Не. Ей, сега си брал лайката, чао! Ще го гръмна. Не искам да ме преследва. Така. Смокър. Не, не, крафтинг. Крафтинг! Един малък, най-обикновен крафтинг тейбъл. А, пфф. Бебето е легнало само тука. Имат печки. Но не е крафтинг. Какво са променили в Майнкрафт на тази нова версия? Защо? Няма крафтинг тейбъли в селата. Буквално това е единственият предмет, който ви трябва за първоначално оцеляване. И го няма в село. Печка, да. Здравей, паяк. Разкарай се от мене, паяк. О, не. О, не, сега си брал лайката. Как да вляза в тази къщурка? Която няма крафтинг. Отивам да се удавя. Отивам да се удавя. Аз отказвам от живота си. Значи, успяхме да открием как да си вземем кирка и някои други неща, но не и да стигнем до нещо повече за жалост. Знаете ли какво? Ще оставя линк към дата пака долу в описанието и искам вие да пробвате дали ще откриете как се прави крафтинг тейбъл. И ако да, да ми кажете, за да видя дали съм бил близко или далеч. До тук ще приключваме с епизода. Ако искате още подобни Майнкрафт предизвикателства, първо може да ги напишете долу в коментарите. Второ, аз ще търся и ще разглеждам за максимално интересни. И разбира се, ако искате още на Майнкрафт, не забравяйте да шубите лайк бутона и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до следващия път.